вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. България е държава, разположена на един от кръстопътищата на Стария свят. От векове това е зона на конфликти, противоборства и сблъсък на цивилизации. Въпреки това, през последните 70 години страната ни преминава през един период на относително спокойствие и хармония, рядко срещани в земи като нашите. Улисани в ежедневието си, ние българите често забравяме, че подобно спокойствие не е даденост и че в историята ни имало периоди, когато обществото ни е преминавало през тежки обществени вълнения, преврати, заговори и кървави атентати. Българската политика след освобождението преминава през множество периоди на възходи и падение. В тях оръжието твърде често измества словото и вярата като средство за постигане на целите. Над 180 българи губят живота си при различни политически убийства и атентати след 1878 година, без да броим хилядите жертви на Народния съд, най-голямата политическа чистка в историята на Източна Европа. Този менталитет за кардинално премахване на неудобните лица е дълбоко вкоренен в българската душевност, практика, пряко обвързана и с масовото хайдушко движение и последващите тайни революционни комитети. След освобождението, много от тези войводи и комити се превръщат в част от различните идеологически и политически течения, пренасяйки своите методи от едната епоха в следващата. Политическото противопоставяне в България ескалира за по-малко от десетилетие след освобождението. На 9 август 1886 г. княз Александър Батенберг е свален чрез преврат от офицери и дейци, свързани с Русия. Следва контрапреврат и абдикация на княза. 9-августовския преврат поражда огромно напрежение сред военните и политически кръгове в страната, което постепенно се натрупва и развива в контекста на дългото и отчасти авторитарно управление на Стефан Стамболов като премиер на България. Именно като последица от тази обществена конфронтация идват и първите по-известни атентати в новата българска история. В началото на 1890 година в София ври и кипи. Привържениците на агресивна политика по македонския въпрос обвиняват премиера Стамболов в бездействие, пасивност и дори предателство на каузата на македонските българи. Същевременно майор Коста Паница, верен поддръжник на Александър Батенберг и доскоро приятел на Стамболов, разглежда абдикацията на Батенберг и възкачването на Фердинанд на трона като предателство срещу България. Паница е замесен в организирането на опит за държавен преврат, който обаче е разкрит на 21 януари 1890 година. Паница е осъден от военен съд и екзекутиран на 16 юни същата година. Убийството му разгневява македонстващите и двама от тях, Димитър Ризов и Наум Тюфекчиев, започват да организират атентат срещу министър-председателя. За физически извършители на покушението са определени Христо Ножаров, двамата братя на Наум Тюфекчиев, Никола и Димитър, както и Михаил Ставрев, известен с прякора си Халю. Атентаторите привеждат в действие плана си на 27 март 1891 година. Атаката започва около 20 часа вечерта, след като Стамболов и министъра на финансите Христо Белчев напускат столичното кафене Панах и тръгват по днешната улица Дякон Игнатий покрай градската градина. Халю Ставрев и Никола Тюфекчиев атакуват Стамболов, но се прострелват взаимно, без да улучат премиера. Междувременно Христо Белчев бяга към входа на градската градина, но е застрелян по грешка от Димитър Тюфекчиев, който го сбърква за Стамболов в тъмното. В последвалото объркване атентаторите бягат, но Димитър Тюфекчиев е ранен, заловен и в последствие измъчван и убит. Останалите заговорници, подпомагани от руската дипломация, успяват да напуснат страната. Провалът на атентата от 1891 година не разколебава Тюфекчиев и обвързаните с него кръгове да ликвидират Стамболов. В тази посока действат и руските дипломатически служби, които поддържат тесни връзки с онази част от българската нелегална опозиция, която цели отстраняването на премиера и княз Фердинанд.
През 1892 година Тюфекчиев организира атентата срещу българския дипломатически представител в Истанбул доктор Георги Вълкович. След падането на Стамболов от власт, през 1894 година новото правителство допуска завръщането на Наум Тюфекчиев и групата му обратно в България с ясното съзнание за техните цели. Същото се отнася и до княз Фердинанд, който влиза в поредица от остри противоречия с Стамболов. Към пролетта на 1895 година всички заговорници, участвали в покушението от 1891, са отново в София. В това число и Димитър Ризов, като според историка Георги Марков, княз Фердинанд публично обявява намерение да се срещне с Ризов и Тюфекчиев. Самият Стамболов е в течение на готвения срещу него втори атентат и дори предава на германски журналист запечатан плик, в който описва как според него е планирано покушението. В последен опит да се спаси, Стамболов моли за разрешение да напусне страната, за да лекува своя диабет в Австро-Унгария, но княза и правителството отказват. На 15 юли 1895 година Наум Тюфекчиев привежда в действие плана си. В групата участват Михаил Ставрев, Халю, Боне Георгиев и Атанас Цветков, по прякор Талю. Те причакват Стамболов при излизането му от столичния Юнион клуб. Предварително са подкупили файтонджията на Стамболов Мирчо Ацов. Атентаторите атакуват файтона около 20 часа вечерта. Стамболов слиза с пистолет в ръка, за да ги посрещне, което дава възможност на Ацов да подкара файтона с намиращите се вътре телохранител на Стамболов и бившия кмет на София Димитър Петков. Останал сам, Стамболов е съсечен с ятаган от Халю Ставрев. Двете ръце на Стамболов са почти напълно отрязани, а главата му е обезобразена от удари. Няколко минути са необходими на Петков и телохранителя да се върнат към Юнион клуб. Стефан Стамболов умира 3 дни по-късно от раните си. Съвпадение или не, в деня след нападението, руските власти разрешават на българската делегация, чакаща аудиенция, да се срещне с император Николай II за признаването на Фердинанд за княз на България. След поредицата от политически убийства и атаки в България, вълната от насилие се прехвърля към Македония. Задълбочаващата се криза в османската провинция и борбата за надмощие между различни местни и външни фракции води до ескалация на напрежението. Част от тази борба е и така наречения Македонски таен революционен комитет, основан първо в Пловдив, но доразвит в Женева. След 1898 година част от неговите членове се присъединяват към ВМРО под влиянието на Гоце Делчев. Други, с по-леви и анархистски виждания, остават като самостоятелно звено. Именно от него се оформя кръга от студенти, които организират прочутите солунски атентати. Сред основните имена са Йордан Поп-Йорданов, Константин Кирков и Георги Богданов, които действат в Солун. Използвайки мрежа от хора в княжество България, Швейцария и Франция, така наречените гимиджии започват да набавят експлозиви и да набелязват цели в Солун. Сред помощниците им са Тодор Александров, който действа зад гърба на ВМРО, както и председателят на ВМРО-КА Борис Сарафов, който осигурява финансирането на атентатите. Плановете за мрежа от атаки, която да парализира Солун, са приведени в действие през април 1903 година. Основни извършители са Йордан Поп-Йорданов, Павел Шатев, Димитър Мечев, Илия Тръчков, Милан Арсов, Константин Кирков и Георги Богданов. В рамките на няколко инфарктни часа на 15 срещу 16 април над 60 взрива разтърсват различни части на Солун. Взривен е френския параход Гуадалканал, сградата на банк Отоман, газова тръба при моста на Серска река, което прекъсва снабдяването с ток, както и няколко по-късни експлозии пред най-популярните заведения в града. В последвалите престрелки с османските власти загиват повечето от атентаторите. Любопитното е, че гимиджиите успяват да изпълнят първоначалния си замисъл и да не причинят жертви сред цивилното население. Убийствата и атентатите не подминават и организациите, които са най-често замесени в тях. Такъв е и случаят с ВМРО. След провала на Илинденското въстание и неуспехът на Втората Балканска война,
ВМРО окончателно се превръща в терористична по съвременните стандарти организация. Нейните дейци влизат в кръвопролитни конфронтации както с гръцки и сръбски, така и с други български групи и организации. Не липсват и спорове в самото ВМРО, което след 1919 година започва да се дели на различни крила. За това спомага и разпространението на комунистическите идеи в Югоизточна Европа. На 6 май 1924 година, под давлението на левите фракции във ВМРО, организацията подписва така наречения Майски манифест, с който се съгласява да си съдейства с комунистите. Научавайки съдържанието на манифеста, Тодор Александров оттегля подписа си и принуждава другия виден водач на организацията, генерал Александър Протогеров, да стори същото. В резултат от този разкол в редиците, левите решават да ликвидират Александров. Организатори на атаката са комитите Щерьо Влахов, Динчо Вертенаров, Динчо Стругарски и Динчо Балкански. На 31 август 1924 година те успяват да изолират Тодор Александров заедно с един единствен телохранител – Панчо Зафиров, в местността Равна бука край село Сугарево. Около 15 часа Влахов и Вертенаров застрелват Тодор Александров в гръб, а Балкански убива Зафиров. Жертвите са погребани в набързо изровен гроб край местния параклис Свети Илия. Намиращия се с тях генерал Протогеров остава невредим, което хвърля сериозни подозрения за евентуалното му участие в заговора. Борбата между правителството, ВМРО, анархистите и комунистите се вихри с пълна сила след септемврийското въстание от 1923 година. Ако убийството на Александров е епизод от вътрешните противоречия на ВМРО, събитията от 1925 година са част от борбата между държавата и нелегалните организации на национално ниво. Следвайки идеята за износ на революция, СССР активира агитацията си в България и започва да снабдява БКП с оръжие и взривове. Същевременно, от началото на 1925 година, българската държава извършва поредица от арести и убийства на комунисти. В отговор, военната организация на БКП планира извършването на мащабен атентат с цел ликвидиране на цялото ръководство на държавата. Идеята е одобрена от секретаря на ЦК на БКП Станки Димитров, макар да е посрещната с песимизъм от Георги Димитров и Васил Коларов, които настояват, че такъв атентат трябва да се координира с избухване на ново въстание. За ръководители на планирания акт са определени Петър Абаджиев и Асен Павлов. Те успяват да подкупят клисаря на храма Света Неделя Петър Задгорски, който им помага да поставят голямо количество взрив при една от носещите колони. Втората част от плана е да се убие достатъчно високопоставен човек, чието погребение да събере целия елит в Света Неделя. На 14 април 1925 година комунистът Атанас Тодовчин застрелва генерал Константин Георгиев, член на Военния съюз и Демократическия сговор. По план, Борис III също трябва да присъства на опелото, заедно с правителството и военния елит. Атентатът е извършен на 16 април 1925 година по време на опелото на генерал Георгиев. Борис III не присъства, но в църквата се намира голяма част от политическия и военен елит на страната. В последния момент, поради голямото множество, ковчегът на Георгиев е преместен от колоната, върху която е поставен взрива, и това спасява част от най-високопоставените присъстващи. Службата започва в 15 часа на 16 април. Взривът е активиран от атентатора Никола Петров в 15:20, след което той напуска храма. Минути по-късно следва експлозия. Куполът на храма рухва, а ударната вълна помита множеството. Общо над 200 души загиват на място или от раните си, а други 500 са ранени. Сред убитите има 12 генерали, 34 офицери и 3 депутати. Повечето от тях герои от войните за национално обединение и носители на множество награди за храброст. След атентата, част от организаторите успяват да избягат в Югославия. Властите обявяват военно положение, в хода на което немалка част от водачите на БКП в България са ликвидирани.
Докато комунисти и анархисти се опитват да убият българския цар и правителството, дейците на ВМРО си поставят за задача да ликвидират владетеля на Югославия Александър Караджорджевич заради тежките репресии, на които са подложени българите в Македония. Същевременно, след 19-майския преврат, ВМРО е на практика ликвидирана в България. Ръководството бяга зад граница и търси начин да напомни за себе си със зрелищно покушение. За целта Ванче Михайлов влиза в преговори с хърватската крайно дясна организация Усташите. Използвайки връзките на Усташите в Унгария и Швейцария, заговорниците организират два екипа атентатори, които влизат във Франция с чехословашки паспорти. Българинът Владо Черноземски и хърватинът Мио Крал са изпратени в Марсилия, където трябва да извършат първата атака. В случай на провал, другата двойка трябва да действа в Париж. Сутринта на 9 октомври 1934 година хърватски агент дава на Крал и Черноземски оръжие и по една граната в град Екс-Ла-Прованс, след което те заминават за Марсилия, където пристигат около 14 часа и вземат места сред тълпата на булевард Канебиер, очакваща крал Александър да пристигне на пристанището. Югославският крал и кортежът му потеглят около 16 часа. Александър се вози в открит автомобил заедно с министър Барту и генерал Алфонс Жорж. В последния момент Мио Крал се отказва да действа, но Черноземски следва плана. Доближава бавно движещия се автомобил с голям букет цветя в ръце. Кача се на страничното стъпало на колата и все още викайки да живее краля, вади пистолета си и застрелва Александър Караджорджевич от упор, след което продължава да стреля по пътниците и кортежа. Черноземски е посечен със сабия и пребит и умира часове по-късно в ареста. След като по време на Втората световна война комунистите отново активизират своята дейност, след 9 септември 1944 година БКП поемат властта в страната. Малцината останали водачи на ВМРО са или избити, или прокудени. Кирил Дрангов се самоубива в дома си, след като застрелва 9 души от народната милиция. Ванче Михайлов успява да избяга в Рим, където се установява до края на живота си. Между 1946 и 1958 година БКП е принудена да се бори с четите на горяните, партизани антикомунисти, много от които бивши военни и дейци на ВМРО. Успоредно с вътрешните заплахи съществуват и външни, най-вече идеологически. Именно такъв е случая и с най-известния атентат, свързан с България – убийството на Георги Марков в Лондон. Марков започва кариерата си в Народната република доста успешно. Произведенията му се радват на широка популярност сред партийните кръгове през 1960-те. През 1969 той получава възможност да замине за Италия, откъдето в крайна сметка бяга във Великобритания. От 1972 година Марков започва да работи за BBC, а след това и за Deutsche Welle и Свободна Европа. Между 1975 и 1978 година работи върху изключително критична поредица задочни репортажи за България. Те се радват на огромна популярност в България и правителството на Живков решава да отстрани неудобния дисидент. Неспособни да се справят с задачата сами, българските служби искат помощ от КГБ. В крайна сметка през 1978 година е проведена съвместна операция на българските и съветските служби. Агент на КГБ успява да простреля Марков с миниатюрна отровна съчма, изстреляна от монтирано в чадър устройство. Атаката е извършена на 7 септември на моста Ватерлоо, близо до работния офис на Свободна Европа. Марков е приет в болница вечерта и умира след 4 дни на 11 септември 1978 година. От организатор на покушения и политически убийства, Народна република България се превръща в обект на атентати през 80-те години на 20 век. Причина за това е възродителният процес. Най-известен остава атентата на гара Буново, осъществен в 21 часа и 32 минути на 9 март 1985 година. Взривното устройство е заложено във вагона за майки с деца.
Използван е часовников механизъм, който е трябвало да се взриви в тунела след гара Буново и по този начин в тясното пространство да има максимално много жертви. По щастлива случайност, влакът се забавя за маневри на гара Златица и закъснява с 2 минути. Така бомбата избухва на гара Буново. Загиват 7 души, от които 2 деца, а други 9 са тежко ранени. Тримата преки отговорници за атентата – Елин Маджаров, Емин Мехмед Али, Алцек Чакъров, Абдула Чакър и Сава Георгиев, Саавет Реджеп, са осъдени на смърт и екзекутирани. Няколко техни сподвижници са осъдени на различни срокове затвор, но са помилвани от президента Жельо Желев след 1990 година. Краят на комунистическия режим в България не означава край на атентатите и покушенията. По-скоро следва промяна в профила на убийствата и завръщане към тежките години след Първата световна война. Политическите мотиви са тясно обвързани с мащабното надигане на организираната престъпност. Първият шокиращ случай на атентат е убийството на Андрей Луканов на 2 октомври 1996 година. Бившият министър-председател и деец на БКП е ликвидиран с 4 куршума пред дома си, а и до ден днешен извършителят и поръчителят на престъплението остават неизяснени. Смъртта на Луканов се случва в контекста на масовото избиване на различни мафиотски босове от подземния свят. Започвайки с убийството на Васил Илиев през 1995 година, последвано от Иво Карамански през 1998 година, Илия Павлов през 2003 година, Георги Илиев през 2005 година, както и редица други фигури, убити най-вече в периода 2001-2006 година. След приемането на България в Европейския съюз през 2007 година, покушенията и поръчковите убийства намаляват чувствително, слагайки край на близо 2 десетилетия постоянно насилие и обществено напрежение. Последният голям атентат на българска земя е извършен през 2012 година на летище Сарафово в Бургас. Той беше организиран от ливанската терористична групировка Хизбула. Атентаторът се качва в автобус с израелски туристи, отпътуващ за Слънчев бряг, и се самовзривява. Експлозията поразява и съседните 2 автобуса. Общо загиват 6 души, а други 34 са ранени в различна степен. Официално Хизбула отричат да стоят зад атентата, но разследването на Израел посочва ясна връзка с Иран и ливанската организация. Разположена на един от кръстопътищата на Стария свят, България е орисана да е част от множество конфликти, противопоставения и сблъсък на цивилизации. Историята на народа ни познава множество кървави атентати, покушения и политически убийства. Българите често забравят за тях, улисани в своето ежедневие. За нас като граждани е важно да припомним, че спокойствието, мира и свободата не са даденост и че на нашите плещи лежи отговорността да търсим други средства за решаване на големите обществени проблеми и за постигане на националните ни идеали. Българската история дава добър пример за способността на един народ да се справя с насилието тогава, когато обществото насочи енергията си към съзидание, а не към разрушение.